Хей, здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. И днес в този видеоклип ще споделя с вас за експерименти, които са доказали, че хората сме малко странни същества. Защо ли? Ако сте забелязали, през последните години все повече и повече обвиняваме хора, които не ги познаваме. Говорим лоши неща по адреса на някой човек, който не го познаваме. Ако видите човек с татуировки, мотоциклист, какво ще направите? Как бихте отреагирали? Ако видите човек, който проси навън, на центъра на вашия град, какво ще си помислите? А ако видите богат човек в скъпа кола, какво ще направите? Именно всички тези решения и всички тези действия, които ние предприемаме към хората, определя какви сме ние всъщност. И това какви сме ние се определя именно от психологията. И именно преди години на група психолози е дошла идея да направят експеримент именно за това. За нашите реакции, как реагираме ние към човекът Хикс и към човекът Игрек и защо реагираме по този начин. За какви експерименти говоря и какви експерименти са правили преди години психолозите ще разберете в този видеоклип. В края на този видеоклип, приятели, ще разберете, че всъщност хората сме наистина много странни и малко поведението ни граничи с лудостта, защото ние сме склонни да говорим лоши неща за хора, които даже не ги познаваме. Но, нека да спрем до тук. Преди да започнем видеоклипа, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и най-важното – абониране с камбанка за моят канал. Сега ви желая приятно гледане, приятели! През 1951 година Соломон Аш провежда експеримент, с който проверява степента, в която социалният натиск върху определен човек от страна на мнозинството може да му повлияе да прояви конформизъм. В експеримента са включени 50 студенти, на които се казва, че ще участват в тест на зрението. Всеки от тях влиза заедно с други 7 души в стаята, в която се провежда изследването. Показва им се поредица от общо 18 карти, а задачата им е да преценят коя от номерираните линии е със същата дължина като тази вляво и да кажат на глас кой отговор смятат за верен. Това, което участниците не знаят, е, че другите 7 души в стаята са сътрудници на експериментатора и задачата им е на 12 от картите да дадат един и същ грешен отговор, за който са се договорили предварително. Верният отговор винаги е очевиден и реалният участник казва отговора си последен. Аш преброява колко пъти всеки участник се съгласява с мнението на мнозинството. Резултатите показват, че около 75% от участниците се съгласяват с погрешното мнение на групата поне веднъж, а 25% не проявили конформизъм нито веднъж. За да можем да преценим колко силно е влиянието на групата, Аш включва и контролна група, в която всеки участник влиза в стаята сам и дава отговорите си на същата задача. При тези условия само 1% от участниците дават грешен отговор. След провеждането на експеримента, повечето участници споделят, че не вярвали наистина, че отговорите на групата са верни, но са се съгласили от страх да не им се присмият или да ги помислят за странни. Двете основни причини, поради които хората проявяват конформизъм, са, че искат да се впишат в групата. След провеждането на оригиналното изследване, Аш провежда серия други експерименти, за да провери кои фактори увеличават и кои намаляват проявите на конформизъм. Увеличаването на размера на групата увеличава и конформизма, но до определен момент. Най-високи нива на конформизъм се постигат при група от 3 души. Освен участващият в експеримента и допълнителното увеличаване на размера на групата няма влияние. Конформизмът се покачва и когато задачата е по-трудна. Нещо, което може да понижи конформизма, е липсата на единодушие в групата. Ако има дори един сътрудник на експериментатора, който дава друг отговор, конформизмът спада с 80%. Възможността за даване на отговор без групата да разбира какъв е той, има подобно влияние. Това е така, защото има по-малко социален натиск и няма страх от отхвърляне от групата. Експеримент за безразличния свидетел. Удивително и страшно е, че живеем в подобни времена, в които хората не се интересуват от вашите дела. Даже ако става въпрос за живот и смърт, през 1964 година е имало престъпно нападение към жена, което се е повторило 2 пъти в рамките на половин час и е приключило със смъртта на жената, бягайки по пътя към болницата. Свидетелите са били много, но никой не е направил стъпка
стъпка, за да помогне на жената. Тази случка толкова е впечатлила социалният психолог Джон Дарли, че той е решил да направи експеримент. Те са поканили доброволци за участие в дискусията. Казало им се, че ще бъдат обсъждани по-деликатни въпроси. Участниците са били помолени да комуникират дистанционно. По време на разговора, един от събеседниците е симулирал епилептичен припадък. Можело ясно да се разпознае по звука от слушалките. Когато разговорът се е провеждал един на един, 85% от доброволците са били склонни да отреагират за помощ. Но когато в дискусията са били повече участници, процента за оказване на помощ е спаднал до 30%. Всеки е мислил, че някой друг трябва да му помогне и че това не е тяхна работа. Ако мислите, че растежа на населението на света ви дава спокойствие, че живеете сред повече хора, които могат да ви помогнат в беда, се лъжете. Хората са безразлични към вашите страдания и към страданията на другите хора, особено в трудни ситуации. Хората винаги мислят, че ще се намери някой друг човек да помогне на страдащият и че това не е тяхно задължение. Експериментът «Добрият самарянин». Този експеримент отчасти е сходен с предишният. В причата за добрият самарянин се разказва за това как пътник безвъзмездно помага на ранен и ограбен човек, който бил подминаван от всички останали. Психолозите Даниел Бастън и Джон Дарли решили да проверят колко силно подобни нравствени императиви влияят на поведението на човека в стресови ситуации. На една група студенти и семинаристи разказали причата за добрият самарянин, след което били помолени да прочитат проповед за това, което чули в другият корпус на университета. На втората група било поръчено да приготвят реч за различните възможности за устройване на работа. При това доброволците били помолени да бързат особено много по пътя към вторият корпус. По пътя от единият корпус до другият студентите видели на пуста алия лежащ на земята човек, който изглеждал така, сякаш има нужда от помощ. Било е изяснено, че студентите, които по пътя са се готвили за проповед за добрият самарянин, реагирали на тази ситуация точно както и втората група участници в теста. Изключително силно влияело ограниченото време. Само 10% от семинаристите, които били помолени да отидат в аудиторията възможно най-бързо, помогнали на непознатият. Останалите не го направили дори след току-що чутата лекция колко е важно да се помага на ближния при тежки ситуации. И какъв е изводът? Ние сме в състояние с удивителна лекота да се отказваме от религии или други етични императиви, щом това не ни е изгодно. Хората са склонни да оправдават своето безразличие с изрази като това не ме засяга, все едно с нищо не можех да му помогна или тук ще се оправят без мен. Най-често това става не по време на катастрофи или кризисни ситуации, а във хода на всекидневният ни живот. Експеримент мотоциклисти на кино. Представете си, че вие сте отишли на кино със своята приятелка или жена, обаче по стечение на обстоятелствата сте закъснели. И когато влизате в залата, виждате, че всички места в залата са заети, освен вашите, които са в централният коридор. Местата са заети от мускулисти, татуирани, сериозни мотоциклисти, които ви гледат странно. Какво ще направите? Ще се изплашите и ще си купите билет за друг филм, или просто ще се осмелите да се заемете местата въпреки мотоциклистите. Този експеримент е направен от пивоварната компания Carlsberg. По-голям процент от хората са изпадали в шок, влизайки в залата и веднага са излезали от нея. Решилите се да седнат на своите места не са били никак много. Веднага след което е последвало море от аплодисменти и почерпка с бира. Интересен експеримент, който отново е доказал, че хората често съдят по външния вид, без да познават дадената личност, но както сами виждате, мотоциклистите са се оказали много мили и добри хора. Предполагам, че след този видеоклип разбрахте какво искам да ви кажа. Всъщност, наистина, ние сме много странни същества. Да, някои хора ще си го признаят, но други хора няма да си го признаят. Разбира се, че всички хора не са еднакви. Разбира се, че е имало хора, които не са осъждали отсрещния човек, без да му знаят историята. Но, приятели, в този видеоклип искам да ви помоля от сърце и душа да бъдем по-добри към околните, защото както вие имате нужда от нещо, така и те имат нужда от нещо. Ако видите просяк навън седнал да проси, то знайте, че най-често такива хора имат най-тежките истории в живота. И именно за това не ги осъждайте. По-скоро разберете каква им е била тяхната история, че да се превърнат в това, което са те в момента. Приятели, нека да бъдем добри на първо място. Това е най-важното в тези времена. Аз съм Айхан Инфая. Благодаря ви от сърце и душа за отделеното време и внимание. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране за моят канал с камбанка. Бих ви бил благодарен.
Чао, приятели! И до скоро!